Една продукция на Константин Продакшън. Поздрав за Пламен Кръстев! Душманите отдалече гледат, мразят, пак говорят, завистта ги яде отвътре. Пламен Кръстев е на мнението, че за завистливите няма място тука. Пламен Кръстев казва: ако Бог на мен е дал 5, нека на вас да даде 10, но вас ще ви чувъркат моите 5. Подалеч от мене да седят злобарите, да се давят в интриги. Вие не спряхте. Що за хора долни, вече чудя ви се от тая ваша злоба. Май не наядохте се. Пламен Кръстев казва: подалеч от мене да седят злобарите, да се давят в интриги. Вие не спряхте. Що за хора долни, вече чудя ви се от тая ваша злоба. Май не наядохте се. Фамилия Кръстеви са на мнение, че завиждате на всичко, дори на малкото сърцето ви не издържа на нищо. Жалкото боли ви, че някой е по-добър от вас. Мишки си оставате обратно в първи клас. Пламен Кръстев казва: завиждате на всичко, дори на малкото. Завиждате на всичко, сърцето ви не издържа на нищо. Жалко боли ви, че някой е по-добър от вас. Мишки си оставате обратно в първи клас. Пламен Кръстев казва: 5 като моите понякога струват повече от чуждите 10. Защото не е важно колко пари държиш, а как ги въртиш. Някои имат много, ама не знаят откъде им идват и къде им отиват. Аз може да съм с по-малко, ама всяка стотинка ми работи. Докато другите броят, аз умножавам. И накрая не се гледа колко си имал, а колко си направил. Подалеч от мене да седят злобарите, да се давят в интриги. Вие не спряхте. Що за хора долни, вече чудя ви се от тая ваша злоба. Май не наядохте се. Хайде, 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 хайде. Фамилия Кръстеви ви казва: дразнете се още, злобата ще ви довърши. Има да се учите от Пламен Кръстев, как да не бъдете марши. Един от вас не излезе истински човек. Завиждайте ни, ние ще си правим нашия кеф.